Да се изправим. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, триедини Боже, поклон на святото Ти име, събрани сме в името и достоинството Ти, Господи Исусе Христе, вярваме, че Ти посред нас да изпълни своето обещание, че където двама или трима събрани, Ти ще бъдеш между нас. Молиме Ти за Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сторим. Молиме Ти за сила отгоре, както си ни обещал. Стойте в Йерусалим на апостолите и ще приемете сила отгоре, за да ми бъдете свидетели. Молиме Ти за тая сила на Святия Дух. Ела, Душе Святи, в живота ни, изпълни ни със силата Си. Посети ни сега. Отче Святи и праведни, писано е, че в последно време ще излива Святия Си Дух на всяка твар. Ето ние сме тия, които стоим пред Теб и Те молим да излееш Духа Си върху нас, да ни изпълни със силата на Святия Дух. Изпълни ни с присъствието Си, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Ти, Исусе, помогни ни и дай ни сил на памет това, което четем. Това, което говорим, да го приемаме, да го запечатваме, защото ще дойдат ни на изпитание, когато ще бъдем изпитани върху Твоето Слово. Господи, помогни ни да бъдем добри Твои ученици. Господи, помогни ни да бъдем прилежни ученици, за да бъдем одобрени в деня, когато ще дойдеш да ни изпиташ. Бъди с нас и ръководи ни и молиме Те, помогни ни да устоим до край, да когато кажат, ето младоженица иде, да бъдем готови с запалени светилници. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Алилуя, алилуя, слава Тебе, Господи, алилуя, слава Тебе, Боже, помогни ни да светиме около себе си, не само с устата си, но и с поведението и с делата си. Господи, нека дето човеците говорят по радио и телевизия, не виждаме примери за подражание. Молиме Ти за християните в България, направи ни примери за подражание. Не за говорене, а за подражание. Господи, слава да бъде името Ти. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти. Молиме Ти сега, Душе Святи, наречен Си Утешител, Животворящ Дух, и затова Те молиме, който има нужда от утешение, утешавай, който има за оживотворяване, оживотворявай, изцерявай и благославяй Божия народ. Слава Тебе, поклон на името Ти, Свято Тройце. Амин. Сега може да седнете. Да попеем ли още? Моя Библия. Айде, моя Библия. Понеже знам, че има една сестра, която много я обича тая песен и заради нея, Маре, той я предложи. Тя от тия, които са напечатали. Моята книга си, колко радост имаш ти в мен, щом поема те в солите ръце и четате святи редове. И в небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен не наранен. Гвозди в ръцете и нозете, жажда и напукани уста,
и венец отрани на главата, кто пие в святите ребра, миг небето чувство се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Хули рукът ни и подигравки, след от кръста щом си Божи син, дявола бе пусна всички клопки, но хвала Христос го победи. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов увежда сам на мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. И сърцето ми печир ликува, той измисля си моя град, но той, че ураган бушува, боком чия е и нямам страх. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов повежда сам на мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Моя Библия, моята книга си, се пликува ми в най-труден час. Ти възкръсваш мен, ти живееш мен, ти говориш винаги в мен. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Слушах едно свидетелство за един руснак, който е умирал и бил в небето. И ангелите му казват, че на линия, аз знам, че страха идва от сатанинското присъствие поради окултните грехове, но там на него един ангел му казва, че страха идва от неверието. Ако ние искрено вярваме, че Господ е с нас, че е при нас, какъв страх? Какъв страх? Детето страх ли го, ако баща му го държи за ръката? Разказваше там един пастир, че излезнал с сина си да се разходи, обаче той не слуша. Той му казва, не пипай това, той го пипа. Не стъпай там, той стъпва. И баща му вземалто си скрил за едно дърво. По едно време той поглежда, няма баща му и почва да пищи. Оле! Оле! Отива при него, какво бе, сине? Страх бе! Защо те е страх? Ми нямате! Викато се пана за мене, вика и не се отделя то, като си прибрахме. Така и ние трябва да се държиме за Бога. Да не усещаме, че Господ го няма при нас, ами Той е винаги до нас. Друг пък имал, Господи, много ми е тежък кръста, много ми е тежък. И Бог му дал видение, че го носи и него и кръста му. И него носи и кръста му го носи.
Така ни носи Господ, на нас ни се струва. Много ми е тежко, много. Така, къде стигнахме? 14-та глава. Нали? В Ефиопия те влязоха заедно с... Икония. В Икония. Беха в Ефиопия, беха в Антиохия. В Икония те влязоха заедно в юдейската синагога и говореха тъй, че голямо множество юдеи и елини повярваха. И невярващите юдеи възбудиха и озлобиха сърцата на езичниците против братята. Но те пак останаха тук доста време, говорейки дръзнощно за Господа, който свидетелствуваше за словото на своята благодат, като даваше чрез техните ръце да стават личби и чудеса. А народа в града се радваше, едни бяха с се раздели. Едни бяха с юдеите, а други с апостоли. Когато езичниците и юдеите със своите началници възбудени се готвиха да ги охулят и с камъни убият, тъй като узнаха, прибягнаха в ликаонските градове Листра и Дербия и в техните околности и там благовестваха. В Листра имаше един човек, немощен в нозете си, който бидейки хром, от майчина отрова седеше там. Той никога не беше ходил. Той слушаше, когато Павел говореше, и Павел, като се вгледа в него и забеляза, че има вяра, за да получи изцеление, и каза му с висок глас: Тебе казвам, в името на Господа Исуса Христа, изправи се на нозете си. И той веднага взе да скача и ходи. И тълпите народ, като видяха какво стори Павел, издигнаха глас и казваха по-ликаонски: Боговете в образ човешки са слезли при нас. И наричаха Варнава Зевс, а Павел Ермес, понеже той първенствуваше в говорен. А жрецът на Вес, на Зевс, чийто идол се намираше пред техния град, като доведе при вратата юнци и донесе венци, искаше да извърши жертвоприношение заедно с народа. Но апостолите Варнава и Павел, като чуха за това, раздраха си дрехите и се хвърлиха между народа, ви ком казвайки: Маже, защо това правите? И ние сме подобострастни бам човеци и ви благовестваме да се обърнете от тия лъжливи богове към Бога живи, който е сътворил небето и земята, морето и всичко, що е в тях, който в миналите поколения остави всички народи да върват по своите пътища, макар че не преставаше да свидетелства за себе си с благодеяние, като ни пращаше от небето дъждове и плодоносни времена и изпълняше сърцата ни с храна и веселост. И като говореха така, едва убедиха народа да им не принася жертви, а всякой да иде у дома си, докато те оставаха там и получаваха. Дойдоха от Антиохия и Икония някои юдеи, и когато апостолите разискваха дръздовено, те убедиха народа да ги напусне думайки, не говорите нищо истинно, а за всичко лъжите. Като надумаха народа, набиха Павла с камъни и го извлякоха вън от града, мислейки го за мъртъв. А когато учениците събраха около него, той стана и отиде в града
и на другия ден се оттегли с Варнава в Дервия. След като проповядваха Евангелието в този град и придобиха доста ученици, те се върнаха в Листра, Икония и Антиохия, като утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянствуват във вярата и получаваха, че през много скърби трябва да влезем в Царството Божие. Ако то им ръкоположиха презвитери за всяка църква, помолиха се с пот и ги повериха на Господа, и когато бяха, в когото бяха повярвали. И като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия, и след като говориха Словото Господне в Пергия, влязоха в Атилия. И оттам отплуваха за Антиохия, отдето бяха предадени на Божията благодат за делото, което и извършиха. Като пристигнаха и събраха църквата, разказаха всичко, каквото Бог бе сторил с тях и как Той отвори вратата на вярата за езичниците. И там стояха немалко време с учениците. Амин. Придобиваха ученици. Съжалявам, няма виждам тази сестра. Ми е написала една сестра, 5 страници, че тук на Булина Ливада ние само се събираме. Молиме се, говориме едно и също, а не придобиваме ученици. Нали, аз не съм и отговорил, но сега и отговарям и ще отговоря, че ние не сме учители, които да придобиваме ученици, а всички до един сме ученици на Господ Исус Христос. Освен това, за 3 години и половина Господ Исус Христос колко души обучи? 100 хиляди, милион, 11. 12 обучаваше, но се оказаха само 11 обучени. 11, единия се оказа дявол. И с тия 11 души и после още 70, които го напуснаха по едно време, преобърна Римската империя. И тук ние четеме, че апостолите придобивали ученици, а тия ученици не са на апостол Павел. Те са ученици на Господ Исус Христос. Защото първо християните, преди да бъдат наречени в Антиохия християни, се наричаха ученици. Ученици. Дали тя ме критикува тук и казва, че тези яхомистите придобивали много ученици. И за къде ги придобиват? Яхвистите придобиват ги за гера, за огън. Да им завиждаме ли на тия ученици? За нас не ни трябват много ученици. На Исус не му трябваха много ученици. Трябваха му 12 души. Но му трябваха качествени ученици. Качествени, които да му вярват. Нали? И така и аз нямам ученици, а имам учители. И много учители имам. Обаждат ми се по телефона и почват да ме получават. Слушай сега, брат Петър.
Това е така, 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 така. Добре, добре. След това друг се важи. Така, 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 така. И всички желаем да бъдем учители, обаче апостол Яков казва, не бивайте мнозина учители, за да не получим всички по-големо осъждение. Какво направиха апостолите и пророците? Избраха двама души, апостол Павел и Варнава, помолиха се върху тях да слезне Святия Дух и те тръгнаха да благовестват, да мисионерстват. И станаха благовестители. Благовестители разнасяха благата вест. И ние описваме сега това първо мисионерско пътуване на апостол Петър и Варнава, където те тръгнаха от Антиохия, минаха пред Кипър, Пафос, стигнаха до Антиохия Писидийска, до Икония, до Дервия, върнаха се обратно, като един от тях, Йоан Марко, още като стъпиха на Малазийския бряг, той се върна обратно. И тук ни разказват какво се случва, когато ние може да тръгнем и да благовестваме. Може да се случи да ни набият с камъни. Може да се случи да ни набият и да ни отхвърлят. Ние обаче очакваме, какво очакваме благовестителите? И на какво се радват благовестителите? Очакваме да бъдем акламирани. Да ни ръкопляскат. Така ли беше с апостолите? Отидаха в Листра, отиват в Антиохия. Така ли беше? Веднага, веднага срещу тях се изправяха юдеите, или езичниците, или ние, или други, и противоречеха. Защо? Защото апостолите говореха истината. Истината. Една сестра ми каза, че трябва да бъда по-нежен от тамбона и направи забележка. Но аз искам да ви кажа, че не смея да бъда нежен, защото нежността много бързо се изражда в ласкателство. Забелязал съм го това, че когато един човек е много нежен, той почва да ласкае хора. А ние четеме за уния съвършени 44 хиляди по 12 хиляди от всяко еврейско племе, че те беха непорочни и лъс не се намери в устата. Те не похвалиха никого. Те не ръкопляскаха на никого, защото лъс нямаше в устата. Те говореха директно само истина. Понекога истината боде. И ние виждаме какво става тук. Какво става, когато се говори истината? Народа, някои вярват, други обаче подскачат, настройват другите срещу апостолите. И пак говориме, нали, не са важни изцеленията, не са важни. Един обаче човек имаше хром от майчина отрова. И когато апостол Павел говореше, той усети, видя, че в този човек има вяра. И му каза да стане. Той стана и започна да скача и да ходи. Как е видял апостол Павел, аз не знам. Но аз усещам, когато говоря и усреща човека ми вяра. И усещам, когато говоря на стената, на бетонна стена, говориш му, той изобщо не те чува. Той си мисли други работи. И сега тая същата сестра ни се сърди, че ние отидахме в Елимпелин да се помолиме за един човек. Ние му говориме за Бога, за вярата, че той трябва да се покае, че трябва да се спаси душата му. А той ни говори колко е бил велик. Никола Петков и земеделците колко са били велики. Абе човек спри
това не е толкова важно. Ти сега си на възраст, болен си, искаш и да оздравееш, искам. Ама Никола Петков, остави го Никола Петков на мира. Не се занимавай с умрелите. Колко и да е велик, Никола Петков е умрел. Нито мога да ти помогне. Това е основна грешка. Чували сте, нали? Чардар Драгойчев. Аз му казвам, дай да се помолим на Исус да те изцели. Не, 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 аз много почитам Бахай. Абе, Бахай е умрел. Не, той не може да ти помогне, Бахай. Не може, който и да е великан. Който ще да е? Щом е умрел, какво ще направи? Умрел човек. Не се знае душата му къде. Заминал си е. Дай да се помолим, Исус е жив. И човеците, ето това. Обаче в този човек от майчина отрова хром не може да ходи, слушаше на това, което апостол Павел говореше и апостол усети, че в този човек има вяра. И аз ви казвам, аз сами усещам, когато някой ми вярва и когато не ми вярва. Може да ми е роднина, може да ми е близък, приятел, брат, сестра. Аз му говоря, той не ми вярва. И как няма да стане? Няма да стане. И има някои хора, които ме критикуват и казват, ама що дружиш с този и с онзи, като те не са чак толкова духовни? Ами ще ви кажа защо. Защото те ми вярват. Тие човеци ми вярват. А ония, които са много духовни, те не ми вярват. Те не ми вярват на това, което аз говоря. Казвам го, защото съм свидетел на такива неща и затова се въздържам, ако имам някакво откровение да го казвам, понеже се случва така, че аз съм усещал, че се ограбвам. Аз съм усещал, че се ограбвам. Когато казвам едно видение, за което ви казвам, че съм усетил какво представлява благодатното присъствие, блаженството от присъствието на ангелите и на Божието присъствие. Самото присъствие е нещо блаженно, което не може да се опише. И когато го разказах на група християни, новородени, кръстени, святия друг и така нататък, те се подсмиваха и един ми каза, бе, защо не си му поискал на Исус нещо? Да си му поискал нещо, да ти даде кола, апартамент, нещо да ти даде. И тогава аз усетих, че говоря на невярващи хора, но през нощта сънувах, че съм го написал на един лист и го хвърлям в една локва със скал. Хвърлям го в една локва със скал. Разбирате ли, че човек може да изглежда много духовен, много да знае и ако не вярва, нищо не струва. Ако не го вярва, това, което съм чул в небето е, ако се усъмните в една дума, която Исус казва, ада ликува от радост. Ада ликува от радост, ако вие се усъмните в една дума, която Исус не казва. А кажете ми в колко думи ние се съмняваме. Ама дали това е така? Ама дали иначе? Ама кой иска да каже Исус? Ма какво има да иска да каже? Той иска да каже това, което е казва. Друго няма да казва. И какво благовестваха апостолите? Точно той Исус разказваха предната глава и тук чухме, благовестваха на евреите, на юдеите и на езичниците да приемат Той Спасител. И днес ние същото проповядваме. Но те не приемаха. Но когато видяха, че Той хром човек скочи и започна да подскача и да ходи, какво направиха тия езичници? Решиха, че боговете са слезнали в човешки образ между тях и жреца на Зевс отиде, доведе юнци и венци и венци. За да им принесе жертва,
на като мислеше, че един е Зевс, а другия Ермес. Ермес е бил такъв говорител, а Зевс е бил такъв, който е вършил чудесата. Като чуха това, какво направиха апостоли? Като чуха това, че ги величават. Представете си днешните проповедници, отиват в Африка и хората им се покланят. Вие сте пратеници от небето. И почва да им се кланят. Какво ще направят днешните проповедници? Ми ще го приемат като нещо нормално. Като нещо нормално. Какво направиха апостолите? Разкъсаха дрехите си. Какво правите? Ние сме по-ново страстни грешници като вас. Човеци, грешници. Това е истината. И апостолите са били грешни човеци като нас. И тогава започнаха да им говорят да се отвърнат от тия фалшиви богове, лъжливи богове. И тия лъжливи богове, Зевс, Венера, Афродита, Ермес, се изучават днешните български училища и учебника е там в библиотеката на нашите мъдри брати и сестри, които ми ние трябва да знаем за тия богове. За кого вие да знаете за тия богове? Ето, те знаеха за тия богове. И какви беха, като знаеха кой е Марс, кой е Ермес, коя е Венера и Афродита? Какви са? Езичници. Фалшиви езически богове. Фалшиви, лъжливи богове. Няма такива богове. Не е имало и нема и да има. А зад тия лъжливи богове се крият бесове. Бесове. И когато се рекламира колко народ по лицето на земята величаят Нике. Нике, богината на победа. И какво правят? Получават ли купи с образа на Нике и ги дигат. И ги целуват по стадионите. Кого целувате? Кого целувате? Трябва да знаем, че тия игри олимпийски също са езически. Олимпиада, това е какво е това олимпиада? Правила се пред 4 години в Гърция, там в чест на боговете. Чест на боговете, това е езическо. Ама нека по-добре там да се състезават, отколко да не ходят на война. Ами да не ходят на война, ами да вземат да четат Евангелията и да си помагат с мир и любов. И така апостол Павел им каза, че Бог е оставил в миналите времена човеците да правят каквото си искат. Но сега им заповядва да се покаят. Макар че и през изминалите векове е правил чудеса и знамения. И сега толкова време и онзи ден гледам и си казвам, наистина Бог им е за малък кълър на тия учени. Събрали се учени да обяснят какво е станало в Содом и Гомор. И са измислили какво е станало. Идва един огромен метеорит. Запалва се и идва и се разбива в Алпите. Удра се в Алпите и оттам отскача, разделя се на парчета и като огнен дъжд пада точно в Содом и Гомор. И са го нарисували как се удра там в Алпите, как отскача, после минава над Средиземно море и пада. И тия учени, академици, професори доказват точно как е станал и как Лот обаче и двете му дъщери се скрили в една пещера в планината.
А жената на Лот излезнала навънка и от огън, на който падал от този метеорит, тя се обаглила. Не е станала на сол, а се е обаглила. И така Библията, вика, е записала това събитие, уж Господ е изгорил Содом и Гомора. Ще видите уж, като затворите очи. Значи това да падне от небето, за тях е трудно. Но ако беше голям метеор, нали, трябваше да изличи и Содом и Гомора, околните 4 града, общи 5 града. А те са изгорени. И сега, когато археолозите правят там разкопки, виждат обгорели части от човешки тела, части от дървета, части обгорели. И така си го обяснява. Защо си го обяснява така? Защото не вярват. Защото не вярват на това слово. Какво е за Господ да направи така, че да падне огън от небето? Писаха вестниците, миналата година, ако не се лъжа, в някакво село, някакъв човек е бил на полето, пада гръм от небето и го изгаря. Миналата, предната година, неговия брат точно там е изгорен по същия начин. От Алпите ли дойде огън? Точно на същото место брат му миналата година е паднала светкавица и го е изгорила на полето. И сега той отива там и на същото место и той изгаря. Кой го изгори? Господ ръководи времената, светкавиците, дъжда. И сега чувам сега коментари. Абе, те, американците, ни пращат сега снегове да ни задушат тук. Други, абе, те руснаците ни отмъщават. Абе, никой не ни отмъщава. Когато аз бех дете, имаше такива преспи, не може да отидеме на училище. И правеха пътека да идеме на училище. Такива преспи, аз ги помня. И тогава американците ли, руснаците ли пращаха тия снегове. Но хората по селата се радваха на големите снегове и казваха дебел сняг, голем комат. Защото ще запази житата, ще ги запази на топло снега отгоре, като покрие, няма да замръзнат. И се радваха, защото земята се напоява. Така че не дейте участва в тия мадрувания на недоучени академици и професори. Недоучени са. Може ли това да го предлагат на народа, че това е станало? Само и само да не се вярва на Божието Слово, да не се вярва на Писанието, да не се вярва. А те да докажат, че грешили са авторите на Божието Слово. И затова това, което говори Бог, нека да вярваме всичко това, да се обръщаме, както езичниците се обърнаха и послушаха апостолите, които от Антиохия отидаха в Икони и Дербия и проповядвах Словото Божие. Но и там веднага се надигнаха юдеите и като набиха апостол Павел, с камъни го биха и вече помислиха си, че той стана като мъртв и те решиха умрял. Но когато отново се събраха ученици около него, той стана и отиде в града и на другия ден замина с Варнава за Дербия и там да проповядва по околните градове. И пак обратно от Листра, Икония и Антиохия се завърнаха в Антиохия, откъдето беха тръгнали
по обратния път се върнаха в Антиохия, откъдето ги изпратиха пророците и апостолите. И там се събраха много ученици в Антиохия, а те разказваха за всичко това, което беше им се случило. Това, което им се случи в това първо мисионерско пътуване на апостолите Павел и Варнава. Тогава, преди да стигнат в Антиохия, впрочем, те отидаха в Антиохия Писидийска и оттам се върнаха в Антиохия. А в тия градове, където беха минали през Икония, през Дервия, през Памфилия, Пасидия и Пергия, там ръкополагаха презвитери. Презвитер означава старейшина. А от Пергия слязоха в Аталия, която двата града са такива пристанища на Средиземно море и те са един срещу друг. Отидаха в Аталия. Презвитер е старейшина и първата църква остава за презвитери християни, които се ръководят от Святия Дух или са били ръководени от Святия Дух и са навършили 50 години. Преди няколко години в католическата църква ръкоположиха 300 презвитери, като най-младия беше на 50 години. Другите беха от 50 нагоре. 50 на 60, 70. Мисля, че най-възрастният беше около 90 години. За съжаление, в България се ръкополагат презвитери на 18 години. На 19 години. И аз питах едни братя пастири, когато ръкоположиха такива презвитери, казвам, ма тия хора презвитър, знаете ли какво означава на български? Старейшина. И какъв старейшина е на 18? Какъв старейшина? Ма той е пълен със Святия Дух. Ами Тимотей беше млад. Тимотей беше млад. Да, но на 18 години ли беше? Го разбирате под млад. И тия неща лека по лека не се спазват, отстраняват се. Да не говорим, че сега се ръкополагат в специално в Америка и в някои вече северни страни на Европа старейшинки. Старейшинки. Ръкополагаха старейшинки. И знаете, много уважавания пастир Осборн от мене, много съм се насърчавал от него. Той пък си ръкоположи дъщеря си за главен епископ, за главен старейшина на Южните щати на Америка. За главна старейшинка на Южните щати на Америка. Какво е това? Отстъпление. Това е. Може да се сърдите, велики проповедници и служители отклоняват се от Божието Слово. И като говориха в Пергия и Аталия, отплуваха и се върнаха в Антиохия, но не Писидийска, защото Антиохия е в Израел, в северната част на Израел, а Антиохия Писидийска е в днешна Турция. Това са два града, само че другата е Писидийска. И така разказаха всичко, каквото Бог бе сторил с тях и как Той отвори врати за
вярата и на езичниците. И така ние трябва да вярваме, че вярата е дадена не само за евреите, не само за българите, но за всички човеци по лицето на земята. Какво трябва да вземеме за поучение и пример от апостолите, че хулени, бити, преследвани, те продължаваха да проповядват Христовото Евангелие. Такова, каквото е. Без да се отклоняват ни наляво, ни надясно. Има едно условие, което Господ постави на Исус Навин. Проповядвай Словото ми. Не се страхувай от никого, но не се отклонявай нито наляво, нито надясно, и аз ще бъда с теб и никой няма да устои срещу теб. И ще бъдеш до, ще те опазя до дълбока старост, сити на дни и ще бъдеш плодовит до дълбока старост. Ако не се оплашиш, ако не се отклониш нито наляво, нито надясно. И тук е проблема на днешните християни. Или ще се отклониме наляво, или ще се отклониме надясно. Днеска ми се обади една сестра, вика нашия род, беха много духовни. Брат Петре, защо измреха? Те са се отклонили малко наляво. Само са те истинските християни, никой няма като тях, не пият, не пушат, не се поздравяват със светски християни, не поздравяват светски християни, а защо измреха цели домове, вика. Какво стана? Има грешка, викам нещо. Има някаква грешка. Дали отиваме ние в такъв дом и те казват, ние не общуваме с светските християни, ние сме много праведни, ние сме това, ние сме това, и ние ми казваме, вие сте ни големи грешници. Какво? Как така грешници? Какво става с това? Ами тропа ни се чука, ни се не знам какво, намираме яйца под възглавниците. Ама и да ви се чука и да ви се тропа, ако вие сте такива праведници, каквито се представяте, никой нищо не може да ви направи. Защо? Ами защото Господ е с вас. И сега онзи ден, една от тоя дом, моля ви се, елате, от нещо стана, бъркотия дома, не, работите не върват. Какво иска Господ от нас? Да кажем, че сме големи грешници. Защото Той дойде на тая земя за грешници. Той не дойде за светците. Светците си отиват директно при Бог. Той дойде да намери и да спаси грешниците. Той го казва. Не съм дошъл за здравите, а за болните. Не съм дошъл за праведниците, а за грешниците. За да може тия грешници да се опомнат и да се свестат. Нали ставаше въпрос за тази, която седеше дома на Симон Фарисейна, със сълзи измиваше краката на Исус и с косата си избърсваше краката му, ако знаеше каква е тая жена. И не мога сега мисля, че това е в Йоанна, където казва, че това е сестрата на Лазар, Мария. А аз съм слушал проповеди, където го казва, това е Мария Магдалена. И съм се разправил с тега, бе, не е Мария Магдалена, това е друга Мария. Е как бе на Лазар, сестра му не е грешница? Ма ти казваш, че не е грешница. Защо плаче сестра му?
Защо плаче? Защото неговото присъствие я разкрива като грешен човек. И какво като е грешница? И какво каза Исус на Симон? Симоне, имам нещо да те попитам. Кажи, учител. Един човек дължеше на един благодетел 60 лева, а другия му дължеше 6 милиона. И понеже нямаше с кого да заплатят, помолиха се и той прости на двамата. Кой повече ще обикне благодетеля? Мисля, че той, на когото повече е простен. Ето, аз дойдох в твоя дом, ти не ми даде вода да си измия краката, а обаче тая жена, откакто съм дошъл, не е преставала да измива нозете ми със сълзите си и да ги стрива. Затова ти казвам, че и се прощават многото прегрешение. Прощават и се. И съм слушал, че това е Мария Магдалена. Не е Мария Магдалена. Мария Магдалена, Исус е изгонил от нея 10 бяса. Тя е била обладана. Тя е била деморизирана жена, която в нея е имало 10 бяса. Но тя може да е била девствена, а не е била, говорят, че тя е била проститутка, тя е била. Не е верно това. Тя е била обладана и от нея пък са изгонени 10 бяса и затова тя, която е била развързана, също много е обикнала нашия Господ и Спасител. И затова ние, от кои сме, дали сме от праведните, които нямаме нужда от освобождение и покаяние и от промяна. Ама имаме нужда. Трябва да се променим. Трябва да се промениме, защото няма да може да проповядваме и да благовестваме, ако не сме се променили. Господ иска с поведението си, с държането си да проповядваме и както каза това брат Лилиан, цитира там Франциск от Азиси, всеки християнин трябва да проповядва и ако се наложи понякога и с думи. Ако се наложи понякога и с думи. Тоест трябва да проповядваме с държането, с поведението си, за да можем да придобиваме ученици за Христа, не за нас. Не за нас, горко ли, ако ние придобиваме ученици за себе си. За себе си и се правиме на учители. Понеже Исус казва, никого не наричайте учителю, учителя, много знаят, в България има, които, особено интелигенцията, наричат един лъже пророк и лъже учител, го наричат учителят с главна буква. И той лъже, че на Луната има живот, че на Марс има живот и че марсианците живеели отдолу под кората на Земята и че има и на Слънцето живот. И много-много други лъжи. И така, ние ще се молиме, аз пак ще ги прочета този списък. Нека, когато отиваме между християните и става дума за нашия Спасител, да говорим истината. Да говорим това, което апостолите говориха, че Той е определение от Бога съдя. Че ти, мила сестро, или мили чичко, или стринко, или лелю, или който и да си, или братовчет, или братовчетки, ще застанеш пред Божия съд. И този именно Исус Христос ще бъде твоя съдя. Ако не го приемеш, ако сега го приемеш, той ще ти даде един документ за помилване. Сега съм слушал, нали, че такива изказвания на някои писатели, небето отворено, 24 часа в денонощието, но аз имах един сън, че небето не е отворено. На небето има голяма
врата. И сега, когато слушах с нощи, той е руснах, който 3 години след като се е завърнал отгоре, не е могъл да проговори една дума, не е могъл да говори. Той е видял, че на небето има врата. И там, на вратата, стоят архангели. И там архангелите, никой не може да достигне до тях, пазят. Обаче някои хора получават пропуски. Така и аз имах такъв сън, че един брат дойде от Бургас и казва: брат Петре, отивам на дело утре, ще се развеждам с жената. Защо бе, изневерилите бе? Не ми изневерила, ама не сходно там с характер. Ма как се развеждаш бе? Добре, айде да се молиме, да видим Бог какво ще каже. И ние се молихме и аз сънувах сън, че едни хора се изкачваме про една планина и горе на върха на планината има един град, който е златен, целият свети. Но има една огромна врата. И пред тая врата има така един жлеб. И всеки човек си слага кръста, но всеки човек носи кръст. И аз имах кръст, сложих го там, кръста влезна вътре и оттам нещо каза штрак. И ми падна едно картонче, колкото нашите сега лични карти. И на него чета пропуск за Небесното царство. И си го прибрах. Това време идва моя брат от Бургас, стига там до вратата и вика: бе, брат Петре, ами аз нямам кръст, бе. Викам: къде ти е кръст? Ами вика: загубих го некъде. Дай да намерим един кръст. А викам: откъде да го взема? Нема, виж сега, всеки човек си носи кръст. Всеки си носи кръст, идва тук, слага си кръста, штрак, пропуск за небесното. Къде е този кръст? Разказвам му сутринта съня. Викам: ти прецени дали този сън е от Бога или не от Бога. Той казва: абе, нема значение, отивам и се развеждам. Отиде и се разведе и замина за Германия. Не казвам, че всички, които са се развели, сега да ме... ще кажеш, ето ти си отишъл наляво в отклонение в ляво. Има моменти, когато не може да се издържа нито жените, нито мъжете. Апостол Павел казва, ако брата или сестрата иска да напусне, да напусне за свобода ни е при... Но за това, че не сходство с характер. И какво не сходство? За това, че искаш да отидеш в Америка или в Европа и какво ще намериш там? Сега почва да се връщат един по един. Какво ще намериш там? Същото, което е в България. Грех. Грех. Един ден се молех и казвам: Господи, ако тази нощ грабнеш църквата, от църквата, бачо Киро, колко души ще грабнеш? И чувам: двама. Двама. Атанас Рейзов и Петър Бъртовал. Това беха двама души, които пред съда, аз бех на съда, казаха: аз не съм изневерил на жена си, нито тя ми изневерил. Ние християните може да се разведем само при наличие на прелюбодейство. При изневяра, при другите случаи не може да ни развежда. Съдята отговори: знам, така е. Щом тя не те иска, не мога да ти я дам на тепсия. Щом не те иска, развежда. Разведох. И двамата се разведоха.
Но и двамата заявиха пред съда на съдята, немаш право да ни развеждаш. Не сме съгласни. Тия двамата са готови за небето. Другите 100 или 200 не са готови. Не знам защо. Не знам защо. Всеки да си прави сметки. Ама това откровение не е от Бога. Не знам дали не е от Бога. Спомнете си колко души се спасиха от потопа. Един и другите по край него. Содом и Гомор, един и дъщерите му по край него. Един. Това е. Затова не дейте да спите на тая възглавница, на която казва, абе, щом кажеш, аз вярвам и готов. Трябва да устоим до край. Трябва да устоим до край и да устоим в пълнотата и чистотата на своето Евангелие, веднъж дойдело. Етропола, един брат, и каза, ти имаш такива и такива добродетели, но това и това куца в теб. Вземи мерки и се оправи. Ти имаш това и това, а ти онова. Ти това, ти това, ти това. После се обърна към пастира и каза, а ти ще плеснеш в небесното царство, само ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото учение. Така ли е сега по църквите? Чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Ами може и без говорене езици, ами може и без изгонване, ами може, не може. Цялото Евангелие трябва да бъде проповядвано. Не половинките. Цялото. Ама говорене на езици било за коринтяните. За коринтяните, защото писало в коринтяните. Ми е го Пламен, че ви каже във Франция, казал, добре, дайте да го отрежеме. Посланието към коринтяните и да им го пратиме на коринтяните, па ние за нас не се отнася. Всичко се отнася за нас. Още към римляните, към евреите и като отрежеме всичко, да ние посланим. А онова па било към евреите, па друго па за галатяните. И какво ще остане? Какво ще остане? Пълното Евангелие, пълното учение и чистото учение. Не примеси, които дошли. Ама и това става, не може да става, ако тук Библията говори, че не трябва да става. Не може да става. Какво става, когато ние ръкопляскаме на някой сърдъце, на сърдъце, това трябва да кажа, нали? На този брат Джони Ноер, когато му ръкопляскаха, му беше приятно, нали? Цялата църква ръкопляска. Слизам в НДК-то и брат Павел Игнатов вика, да аплодираме брат Петър Велев. И цялата църква чакай, бе, къв съм аз да ми е. Какво е това? Ласкателство. Това е ласкателство. Да ръкопляскаме на тоя и да ръкопляскаме. Кои сме ни артисти? На тех да им ръкопляскат. На те се удоволстват от това, нали, че им ръкопляскат и големите специалисти. Ласкателство. А чуйте там какво казва за тия сточен. Не се намери лъст в устата. Никаква лъст, никаква ласката. И това е една от причините. Оня път, нали, никой не са доволни от това. Лилиан, о, на баба мое мунчето, о, на баба прасенцето, о, на баба, о, на баба. Още от мънички, още не могат да разсъждават и ги ласкаят. Величаете ги, ласкаете и те се величаят и какво става? Глезоти. Глезоти. Ама когато детето направи нещо, трябва да му кажем браво. Абе, не има нужда от това браво. Не има нужда. Защото човека е готов веднага да се възгорде. А освен това, когато направим нещо, какво казва Господ да го правим? Дадеме някакво дарение.
Не трябва след това да тръбиме. Аз дадох на един кой си толкова пари, един кой си. Не трябва да тръбиме. Или се молиме, а аз се моли и поста за един кой си. Какво е? Истина ви казвам, те получават награда. А ти кога постиш? А ти кога вършиш благодаяние? Прави го на тайно. И твоя небесен отец, който вижда на тайно, ще ти въздаде наяве и радостта ти ще бъде пълна. И радостта ти ще бъде пълна. И така, каквото и да става с нас, ние не трябва да се плашим, а да продължаваме, да си благовестваме. Е, апостол Павел са го били, ама и той, не го осъждам, но и той връзваше християните и ги пращаше в Йерусалим. И затова Исус му каза, ще види той колко има да пострада заради мен. Заради него има да пострада. И така, нека да не си въобразяваме, че ние сме ученици на Иван, на Драган, или мен ме питат, брат Петре, ти чий плод си? Аз съм плод на Святия Дух. Да, да е, ама чрез кой брат? Кой ти благовества? Ами много са ми благовествали. Ама много! Благовествали са ми тук в България, благовествали са ми в Германия, в Чехия, в Моравия. Благовествали са ми в Швеция, докато повярвам. И сега мога ли да кажа, че един човек ми е благовест, благодарение на това благовест, аз съм станал християн. Плод съм на Святия Дух. Така и ние да не си въобразяваме. Тия хора са мои ученици, те благодарение на моето благовест, те станаха християни. Верно е, че някои дойдоха при нас, малко хора, но от тия предавания по центром група, ека ни слушали, те дойдоха после, но това не значи, че са мои ученици. Нали? Те са ходили в православна църква, те после са ходили в 50-та, на други църкви, някои останаха тук, други си отидаха по други църкви, но Христос ги е привлекал и ги е благословил. И сега, нека да бъдем внимателни, когато проповядваме и да не хвърляме бисерите на свинете, нито святите неща, когато хората реагират, когато почват да хулят, ставаш и се излизаш. Така направиха миналата глава апостолите, понеже благовестието беше пратено до вас, но вие се оказахте недостойни, затова оставаме ми, изтопаха си краката и отиваме при езичниците в Икония и така. И така завърши първото мисионерско пътуване на апостол Павел и Варнава. Обиколиха няколко градове на Мала Азия, минаха през Кипър, през Саламин, през Пафос. И аз имах това удоволствие да видя там, където е проповядвал апостол Павел. И това, което той е направил още в Кипър, има много най-различни църкви. Едно обаче не съм съгласен с едно житие, тук, което ми подариха за Свети Спиридон. Той е от Кипър, той е извършил много чудеса в Кипър, но в неговото житие пише, че той вземал една пакла и запалил погребите в едно пристанище в Кипър и така като гръмнал погребите бил загинал един адмирал, който бил католик. Това е лъжа. Не може свят човек да пали погреби. Как мислите сега тия погреби тук, където горят из България и гърват, дали някой светия ги пали? Може ли светия да пали погреби? И това го пише в житията. И те скачат там, ама ти не вярваш. Как ще вярвам, това е лъжа.
Не може свят човек да запали погреби, който да избиват хората. И трябва да говорим истината. Сърдат се, не сърдат се авторите, на това же те трябва да се опомнят и да го коригират. Добре. Събота, ако сме живи и здрави, минаваме на 15-та глава, където ще говорим за първия апостолски събор, където апостолите се събраха, за да разрешат проблема за това. Трябва ли езичниците да се обрязват? Трябва ли езичниците да пазят еврейските постановления за различни празници и церемонии? Трябва ли да ги пазят и какво трябва да правят? И там е писано какво трябва да се пазят. Прави да се пазят от блудство, прелюбодейство, кръвнина и какво беше още? Идоложерпено. И ако това пазят, добре ще бъде. И да не правят на другите това, което не обичат другите човеци да правят на тях. Да не правят това. Вие знаете, че в Евангелието пише да правиме на човеците това, което другите искат да правят на нас. А пък тук е да не правят. Да не правиме това, което... Или пък да правиме на това, което ние искаме. Какво искаме ние да правят хората с нас? Да ни уважават, да не ни хулят, да не ни ругаят, да ни помагат, когато имаме нужда от помощ. И така апостолите останаха в Антиохия и останаха не малко време там с учениците и продължиха да се занимават с проповядване на Божието Слово. Сега ще се молиме, пак ще ви прочита. Той е списък от събота, нямам други, някои се обади. Стоян Рак на белия дроб с разсейки вярва в Бога, чете Библията. Ели и Бойка за работа, Антонио за изцеление на колената, Полина, Елия, Симеонка, София, щитовидните жлези, Николай, Цветанка, псориазис, Кирил, брат на Галина, е арестуван, не знам какво стана там полицията, запалила е вратата, е налел с бензин на там приятелката си, тя нещо му е направила някакъв номер и той се е озлобил. Николай на цецка за освобождаване от цигари и наркотици, Николай на сестра Марта, тя се обади и днес и вчера, даваше зор, молете се да се върне от Англия, молете се, върна се от Англия сега, ама тук е много зле. Молете се да отиде в Англия, молете се да отиде при майка си, молехме се да отиде. Айде оттам, молете се да се върне, върна се, айде сега пак е много зле. Какво да правим с това, Николай? Има нещо там гнило, не знам какво е. Да се молим и за Кристина, на хипофизата се открили някакво туморно образование, дъщерята на Розалия. Да се молим и за Сашо, Соня, Ели, Цветелина, Калина, Румяна, Радка, Стоян, Тахил, Боряна, Йонка, Антоанет, Евгений, Тодор, Мирослав, Мартин, Георги, Надежден, Димитър, Веселка, Радостина, Андрей, Атанас и други за задомяване. Господ да промисли да срещнат подходящ другар в живота. И за освобождаване на Здравко, Любомила, Димитър, Кирил, Диляна, Кристина,
Димитър, Кристиян, Валентин, Димитър, Кичка, Диляна от Хасково, Андрей, Велислава, Петър от Варна, Стоян, Атанас от Ямбол, Стела, Стойна имат нужда от освобождаване. И тук брат Димчо употребяваме една дума – депресия. Депресия – освобождаване от пресата. А това депресия е, нали, ние го разбираме като хора, които са депресирани, атакувани от различни духове, имат нужда за съвършено освобождаване. Петър – освобождаване от мултипла склероза. Велина и Филип – за заздравяване на семейството. Нора – за освобождение от настинката и гърлото. Йордан – за освобождение на краката и говора. Още един Йордан за освобождаване раните на петите и коляното. Георги за пушени байпаса на сърцето. Господ да подейства, може би ще има някаква операция на Георги. Да се молим и за Адриан, който е малко по-добре. Вие знаете, това момче, историята, беше болен от лейкемия и се молихме, Господ го изцери, беше много добре. Там, от тук се молим, обаче лекарите решиха да му направят, да му присадят костен мозък. Присадиха му костен мозък, пак беше много добре. Започнаха химиотерапии. Дълго време беше добре и започна да се влошава. Накрая лекарите вдигнаха ръце, до тук сме. И, нали, отново се молиме и майка му каза, че е малко по-добре сега, когато се молиме за Адриан. Бог изцелява всяка болест и всяка немощ у народа. Илия Бонев беше болен от същата болест. Лептимия, рак на кожа, или злокачествена анемия, така се нарича. Преди повече от 20 или 30 години Илия Бонев беше изцерен. Той се завърна на работното си място, работеше като строител. Замина, ако не се лъжи, за Германия. Там работи жив и здрав. Илия Бонев, Бог го изцери. Когато беше изцерен, когато го видях болен, беше жълт като лимон. Все едно, че гледаш лимон. Лицето му жълто. С Димчо видяхме съпругата на брат Станко. Помниш? Жълта като лимон. Но там е било нещо друго. Тя се оправила. Брат Станко казва добре. И така, Илия Бонев е жив и здрав и днес. И лекарите го говорят, какво направи? Молих се на Бога. Ами да се молим и ние. Ами молете се, докторе. Да се молим и за другите болни. Защото в стаята, която Илия Бонев лежеше всички болни са си заминали, защото не са вярвани. Сега, кои хора са щастливи? Вярващите също. Ето тия хора не са вярвали, разчитали са на медицината, на такива химиотерапия, облъчвания, присаждане на костен мозък, но си заминах. Един от тях беше Николай, може би ти го познаваш. На Панчо беше, ли го знаеш? Николай, доктор Лов. И той си заминах. Обаче, или я повярвам. Какво правиш? Моля ми се на Бога. Молим се на Бога. Това е Адриане, това е майката на Адриане. Вярвайте и се молете на Бога. За Него няма нищо невъзможно. Няма невъзможно. Няма неизлечима болест. И сега, дали ми вярват хората? Ами не ми вярват. Не ми вярват хората.
Аз ви казвам, чух от небето глас като глас от много води. Какво държиш в ръката си? Мирен договор на грешника с Небесното царство. Който го приеме от сърце, ще бъде изцелен от всякаква болест и рака. Но който се усъмни или го приеме формално, няма да бъде изцелен. Какво става? Вярват ли ми хората, къде го стават? Един куп мирен договор. Вярваш ли го това? Вярваш ли, че като казва, Господи, отричам се от наследствени грехове, отричам се от Сатана, Антихриста и лъже пророка, отричам се, вярвам в Тебе и цари духа, душата и тялото ми, Той ще те изцери, ама трябва да го вярваш. А не да му кажа, Господи, моята болест е много голяма. Какво е за един порец на Вселената Твоята болест? Какво е? Твоята болест. Ама такъв демон голем ме тормози и ме мъчи. Не бой се, той ще му каже, махи се оттам и той ще изчезне. Този руснак, дето е пътувал за небето, изпречват се дяволи пред тех и ангелите казват, махнете се от пътя. Но те не се махат, а се зъбат. Тогава ангелите ги нападат и ги разпартошинват и те се махат. Така е, те се противат. Дяволите се противят, болестите се противят. Противете им се, те ще бягат. Те ще бягат. И вижте какво стана тук с този хром човек. Никога не е ходил. Погледна го апостол Павел и видя и усети, че в този човек има вяра. Усети. Там е разковничето. Вярата. Не, че сте много праведни и по-праведни от други. Това за Бога абсолютно никога. Колко и грешен да е, колко да е в калта да е, вярва ли, че Бог може да го изцели, ще го измъкне и ще го изцели. Не вярва ли, съмнява ли се, няма да стане. Няма да стане. Оне път говорихме за вярващи и повярвали. Има вярващи 1 милиард и 200 милиона. Обаче повярвали са много малко. А вярващи има. Ние сме вярващи, ние вярваме. Регистрирани като вярващи, а повярвали са малци. Добре, ето чухте този списък, ние ще го представим пред Бога, Той го знае, молили сме се един път, два пъти, три пъти, пак ще се молиме. Кажете и вие сега, ако имате проблеми или искате да кажете, да допълните сега молитвено събрание, да се молите, ако някой от вас Господ го изпълни със Святия Дух като коленичи, молете се. Не само аз да се моля. Вие се молете. Щом усетите присъствие, помазане, издигай гласа си и се моли. Така, има ли да предложите? Кажи. За децата на светло с температура са. Пак ли имат температура? Да, на никой божедят. Добре. На Светослав, двете деца, знаете, помолихме се. Кажи. Билечка да съм донесла на... Моля? Една бележка съм донесла на Саша. А, ма къде е тази бележка? А, извинявай, ето е отдолу. Аз съм я натиснал в Библия. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред нашия Бог и Господ да ме развърже от финансовия хомот. Като ме благослови с нова платена работа за Негова слава в Христа Исуса и да си намеря съпруга в Него по Неговото сърце, брат Алекс си търси съпруга по Неговото, по Божието сърце. Бъдете благословени в името на нашия Исус Христос. Амин. И още една нужда. Божидар изплака, трябваше вчера да влезе в болница, но не му достигнаха 600 лева. Ние говорихме в събота, нали, давали сме му средства,
Но Господ затвори вратата, не знам, Той си знае защо. И сега заради тия 600 лева Той не може да му се направи тази операция, да му се... какво беше там? Става. Вие знаете какво стана с тия пари. Кажи. Аз искам да предложа за Владо и Леда от Търговище за укрепване на здравословното състояние. Тя е с разширени вени. Може и да духовно да ги укрепи Господ във вярата. За техния дух Владимир, болен от рак на лимфите. Рак на лимфите. На Хлобиш. Първо да се покае, да се оправи отношенията с Бога, да се отрече. Ами трябва да се покая. Трябва да знае за такива болести, раци, тумори, това. Хората трябва да се покаят. Нема Господ да ги цари, ако те не вярват и не се каят. Да не разчитат на човеците. Сега, тук ми правят забележки, но мен като излизаме вънка, ама брат Илия Милонов се моли за неверващи хора и Бог ги изцарява. Аз не знам как ги изцарява. Може да ги изцарява, ама ако те, ние си мислиме, че са неверващи. Такива хора. Аз съм, казвам ви за бащата на Павлина в Пирдоп. Отиваме там, по пътя задремах и виждам, седи един мъж на стол. Отиваме при нея и казвам, вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че умрял на Голгота? Вярвам. Вярваш ли, че е възкреснал? Вярвам. Вярваш ли, че Той е Исус, на когото се даде всяка власт на небето и земята, може да те изцери? Не. Защо? Моята болест е много сериозна. Аз съм болна от рак. А майка казва, моята Павлина е много вярваща. Вярваща е, ама не вярва, че Бог може да изцери. Викам, има ли тук други хора? Има, вика, баща ми е тук, ама той не вярва. Той не вярва. Може ли да дойде? Може. Седна на стола. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота за Твоите? Вярвам. А вярваш ли, че Той може да изцери? Ха! Ма как бе? Той е Бог бе! Как да не мога да ме изцери бе? Една дума да кажа и съм здрав. Вие разбирате ли? Ние определяме кой е вярваш, кой е не вярваш, а то обратно. То обратно. Ние си мислим човек, който ходи на църква, защото Павлина редовно ходи в Конгрешанска църква, там в Пирдоп. Нейният дядо е бил пастир, баща е не вярва, защото не ходи на църква там. Ма това е Бог, как може? И се молиме за тех, той оздравява, тя си замина. И после майка извани на вратата, усмихната, викам, дали не стана нещо лошо да кажа. Какво става, бе? Чакай да ти кажа. Моля се и казвам, а тогава беше и царя Павлина. Точно тогава. Господи, ти защо ми изцери моята Павлина, като Павлина Барковска? И чувам за първ път в живота си. Тази жена е възрастна, целият си живот, родена е в Евангелска църква. Баща и пастир, дядо и пастири, никога не е чула Божия глас. Сега чувах Божия глас. Защото тя не повярва в моята изцелителна сила. Но аз и подарих вечен живот. И тя... Защо й подари вече? Защото вярва, че Исус е Син Божий. Вярва, че е умрал на Голгота на кръста. Вярва, че е възкръстен. И затова получава вече живот. Ама не получава и царени. Защо? Защото болестта е много голяма. Много голяма, болна от рак. И какво е за Бога? Рак. Стопява се рак и заминава. И си заминава. Това е. Добре, друг има ли да предложите нека? Кажи с така. Господ да благослови Самуел, да не се лута насам натам. Да. Да се обърне към Бога, да получи мир. Амин. Спокойствие, да не го търси там в природа. Пламен го боли гърлото. Не се притеснявай, бе, Пламен. И мен ме боли някой път гърлото. И аз кашлям и аз ми се... Сега. Норе, оправи ли се гърлото? Да. Добре. Нема проблем. Добре. Друга нужда имаш? Не. Не. Криви си така. Ако нямате просто да се молиме, бъде ми издихува левия крак, че имам много лош
чаша. Ма добре. И я влачал 2012 година от преди и Линден. И другото, какво беше? А, сърцето. Сърцето. И простатата. И простатата. А Васил, къде отиде? Васил днес е... Очите, какво станаха? Кое? Очите му, добре ли? Ами не, едното око го сега правеше, това няколко пъти обаче стружки. Той работил с някакъв инструмент, без да си сложи очилата и фъртнали тези парченците, много манички. Да, но той за момента го заболял и изтърпял и ги е вода, и те са били в окото му, не знам от кога, от кога той е работил. И сега лекарката, като му прави там операцията, да. Вади на няколко пъти стружки. Добре, ето го, да, се молим. А Иван? Иван как е? С краката ли не си го виждал? Ами ходих последния път, преди 3-4 дни, не мога да не излъжа. Стори ми се така по-добре, обаче сега с стол ходи. С един стол на колела. Не може с патери да се ходи. Страхува се, може би, да не залитне, да не падне. Да не залети, защото... Ами, той е престой в дома му толкова дълго време, дявола изпобля и го атакува, но вкарва разни мисли такива, сигурно на отчаяние и не знам. Той си знае, но въпросът... Еми, трудно е. Затворен и като... Добре, добре, ми да се изправи. А, брат Христос, един, какво беше? За Йордан, естествено временно. За Йордан, да. Болихме си и пак ще се молим. Петър пита, значи не сме праведни. Аз като идвам в Буя Гара, чувствам грех и затова мога просто да ви постигне болете и да ми реши проблемите. И аз имам някакво здравословно проблема, на как съм обаче мога просто да ви реши. Ами вярвай и ги поставяй пред Бога. Господи, това е проблем. Моля ти се, крака ми, ръката ми и така нататък. Аз ги представям пред Бога, като ви сте за свидетели. Никой не задължава. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че си ни дал сили да дойдем и днес на това вечерно събрание. Да се срещнем с Теб, да чуем Твоето Слово, да си поговорим и за Твоите съдби. Господи, ние сме свидетели на такива изцерения, които Ти си извършил и в нашия живот, и в живота на наши брати и сестри. И защото вчера, днеска и вовеки Ти си същия Господи. И в този момент Ти изцеряваш, и в този момент Ти благославяш. Оние, които идват при Теб с вяра, и ние Те молиме, Господи, за брат Йордан, да укрепи здравето му, краката му, езика му, да може да идва, да слуша, да говори. Благослови съпругата му и двете му дъщери, укрепи здравето и силите им и целият му дом, освети и благослови. Молиме Те за Бойка и за Ели, за работа, промисли за работа. Молиме Те за Антонио и цери колената му. Молиме Те за Полина, Елия, Симеонка, София и други наши сестри, които страдат от щитовидната жлеза. Молиме Те, Господи, и за тези човеци от Търговище и този човек, който е с рак на лимфите. Подари му спасително покаяние. Говори му на сън в нощно видение. Дай му, Господи, да Те приеме с цялата си душа и с всичкия си разум, за да бъде съвършенно и церен. Помилвай Николай и Цветанка и цери ги от кожното заболяване, от този рак на кожата, наречен псориазит. Ние сме свидетели на изцеряване на такива хора. Елена, Христина, Господи, Ти си ги изцерил от псориазис. Нека и Николай и Цветанка да бъдат между тях. Развържи, освободи Кирил от насилието на лукавия. Освободи Николай на сестра Цетка от цигарите и наркотиците. Освободи Николай на сестра Марта, ето тя, Селюшка наляво, надясно.
обеща, като дойде Николай, ще го доведа на Булина ливада. Господи, не че тука на Булина ливада той ще се промени, но ако не общува с християни, лукавия ще продължава да го атакува и баба му Марта няма да може да му помогне. Благослови сестра Русалия и Васил и стопи тумрото образование в главата на Кристина. Молиме те, Господи, за Кристина и Емилия, тези две сестри, болни от шизофрения. Дух на шизофрения в името на Господ Исус Христос. Ви заповядваме духове на шизофрения, на внушение и самовнушение. Напуснете тези наши сестри, напуснете дома им. Молиме те, благослови баща им, Господи, който е много славичък, отславнал. И майка им благослови, Господи, и Теменушка, помилвай ги. Господи, ти си световник и затова се обръщаме към тебе. Александър, Соня, Ели, Цветелина, Калина, Румяна, Радка, Стоил, Дахил, Боряна, Йонка, Антоанет, Евгений, Тодор, Мирослав, Мартин, Георги, Надежден, Димитър, Веселка, Радостина, Андрей, Атанас, и други наши брати и сестри, които желаят да създадат семейства. Господи, събери ги и благослови ги и скоро да чуеме за такива сватби. Господи Исусе, ти обикаляше Галилея, Юдея, Самария и развързваше и освобождаваше насилваните от дявол. Ние те молиме, Господи, за тези хора. Смили се за Здравко, за Любомила, за Димитър, за Кирил, за Диляна, за Кристина, за Димитър, друг Димитър, за Кристиян, за Валентин, за още един Димитър, за Кичка, за Диляна от Хаско, за Андрей от Горна Оряховица, за Велислава, за Петър от Варна, за Стоян, за Атанас от Тямбол, за Стела, за Стойна от Хасково. Господи, благослови ги, развържи ги, освободи ги, помилвай ги. Ти си мощен и силен да ги освободиш от насилието на дявола и те да бъдат освободени и здрави. Милост за нашия брат Петър. Господи, помилвай го и освободи го от демона на мултиплената склероза, който е свързал краката му. Молиме те, Господи, с огнения меч на Божието Слово, разсечи веригите, с които нашия Петър, брат Петър е вързан. Разчупи веригите, както ангелът докосна апостол Петър и веригите паднаха. Така да паднат веригите от краката на брат Петър. Господи, смили се за Велина. Тя ту се върне, ту бяга от съпруга си, от семейството. Когато ходи на църква, е при семейството, отделили се от църквата, започва да се отдели от семейството. Дай да разбере, Господи, дай да разбере, че не може да се куца на два крака. Ако Господ е Бог, да служи на Него, ако ли не, да види кому ще служи, но да се определи и да се върне в дома си и в семейството си. Молиме те за сестра Нора за пълно и съвършено и царение. Молиме те за брат Йордан от Пещера. Господи, молиме те за раните в петата и коляното му. Да завехнат, да изчезнат тия рани. Дай му сили, укрепи го Духа Свети, справи го на нозете му, за да може да се движи. Господи, помилвай Георги, който е с запушен байпас и цари сърцето му, Господи, опази здравето му. Молиме те, Господи, да освободиш сестрата от финансовия хомот и не само нея, но и всички други, които са оплетени в такива финансови капани. Ние те молиме да ги освободиш
Молиме Те, благослови сестра Мара и дай съвършено освобождение. Молиме Те за Алекс, помогни му да си намери подходяща за него най-подходящата, която да бъде по сърцето му съпруга и те да живеят в мир и благословени. Молиме Те и за Божидар, Господи, вчера му предстоеше операция, но не можа да намери 600 лева и така операцията е отложена. Той се обади, че има болки в крака, там където е раната и ние те молиме да се смириш за него, да му даде спасително искрено покаяние. Аз вярвам, че той плаче и се моли и съжалява за това, което е направил. Ние те молиме ти да се смириш за него, ти си мощен и да го изцериш. Ние вярваме, че ти имаш резервни части и за неговия крак, но му придай силна вяра и пълно и искрено покаяние. Благослови и майка му, сестра Ана, и дай мир в душата й. Господи, благослови всеки един от нас и нито един от нас да не си излезе от тук такъв какъвто е дошъл, а да си излезнем развързани, освободени, насърчени, помазани с Твоето присъствие. И нека помазанието на Святия Дух да ни придружава, да го занесем по домовете си, да го занесем между близките и роднините си. Молиме Те за нашите поплът роднини и благослови ги. Привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите. Мощен и силен си да спасяваш мъже, жени, синове, дъщери, внуци, правнуци, братовчеди, братя, сестри, прибавяй ги към спасяващите. Господи, слава Тебе! Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодарим и Ти, Господи, че действаш в България със силата си. И ето ние ще изговорим по същия начин, като Твоя пророк, не нам, не нам, но на името си дай слава. И не наши, а Твои ученици да бъдат българите. Смили се за България, Господи. Ето Ти преди много години ме предупреди, че небето полага старание, за да бъде спасена Русия. Защото там 60 милиона викат, кръвта на 60 милиона викат за отмъщение. Но ние Те молиме, Господи, Твоята кръв, пролята на Голгота е достатъчна и за милиарди човеци, само ако техните потомци се отречат от делата на дедите си, на бащите си, които са проливали кръв и се обърнат към живия извор, извора на живата вода, за да бъдат запасени, защитени и благословени. Алилуя! Алилуя! Благодариме Ти, Господи, и Те молиме и за Украина. От историята знаем, че там са били избити 200 000 евреи. Ние Те молиме, Господи, децата и внуците на тия убийци да им даде спасително покаяние. И Твоята кръв ще покрие кръвта на тези човеци. Господи, тогава ще дойдат освежителни времена и за Украина. Вразумявай техните управници, Господи, да не мислят за велики неща, да не мислят за войни, но да мислят за подобрение хала на народа си. Благослови и нашите управници, молиме Те да ни дадеш, Господи, управници с непорочни сърца, с чисти ръце. Да, некои ще кажат откъде да ги намерим. Ние не можем, но ти можеш да ги намериш. Ти знаеш, че в България сигурно има хора с чисти ръце и с непорочни сърца. И ги виждаш къде си и затова те молим и издигни ги за управници на България. Алилуя! Алилуя!
Алилуя, слава Тебе, Господи! Молиме Те за вероучение, Господи, децата на България ги залъгват с разни измами, лъжи, вампири, таласами, магиосници, всички тия буклуци да бъдат изметени от училищата и там да се учи здравото учение, здравото Евангелие, здравия морал, да наплезне в училищата на България. Също Те молиме за църквите в България. Господи, Ти знаеш, че навлизат неща, ласкателства, навлизат неща, които не са Ти угодни, пляскяници, кълченици, които това не Ти е угодно. Защото сме уверени, че през Теб грешника, всеки един от нас, грешниците, трябва да стоим със страх и трепет. И със страх и трепет да очакваме Твоето благоволение към нас. Затова Те молиме, Господи, Твоя дух на смехории, на разпуснатост да бъде пресечен по българските църкви. Господи, молиме Те директно да се намесиш във всяка църква, която се проповядва духовна разюзданост. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. В Твоите ръце си оставяме помилвани и благословени. Молиме Ти за всяка нужда, представена на брат Христо, проблемите и нуждите. И цари брат Пламен, и цари гърлото му, и цари всеки един от нас. Всяка болка, всяко страдание. Молиме Те за Светослав, бете му, дечица, за Светлю. Господи, цари тия деца и ги бронирай, да няма никакво влияние от баба им, която се занимава с окултизъм. Тя минава за православна християнка. Дай да разбере с кого си има работа, когато отива на гледачка или врачка, или се занимава с какъвто и да е окултизъм, или каквато и да е окултна практика. Покажи с кого влиза в духовна връзка, за да се свести, да се опомни и да се покае. А дечицата, бронирай и ги защити, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всяка тайна молитва на това събрание. Изпълни желанието на моите брати и сестри. Изцери ги, утеши ги, благослови ги. Молиме Те за брат Данчо, Господи, който е в Швеция. Благослови го с духовно помазание, с помазанието на Святия Дух, да може да разнася Твоето Слово и да Ти служи с дух и с истина. Благодариме Ти, кланяме Ти се и Те величаваме, Свята Троице, поклон на името Ти. И сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лоха, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам да казвам. Имаш ли биде? Да. Немаш? Имам. А, кажи, добре. За тези, които търсят партньори. За всички, които търсят партньори. Тук ви кажете се... Този път... Крава и кобила. Няколко младоженски двойки.
Не само едно. Какви? Виждаш няколко младоженци, ще има сватба. Така. За нашите близки и роднини. Значи виждам едно огромно множество, както е площад Свети Петър. И такава височина виждам свещеник в бели одежди, който ми прилича на папата. Така. И последно... Дано да не е папата, а да е Исус. Защото папата за католиците, па нашите... Дали ще станат... Прилича ми, мога да не е папата, да, не, е в бели одежди. Така облечен. Има свещенослужители в бели одежди, така че... Бели одежди. За брат Христо, виждам го облечен в гвардейска униформа, само че гвардейската униформа е тъмно-синя. Парадна, с калпак, с перо, но е тъмна униформата, не е червена. Това е. Добре. Я, ти имаш. В момента, като за Господи, в момента ти изцеляваш и... Аз много пъти съм искал да те питам, брат Петър, какво е това благодат и сега вече го разбирам. Еми, приемаш го. Приемаш го и казваш, благодаря ти за изцеление. А, друг път ще знам. Такава благодат дойде, когато се моли за брат Петър Чакъров. За множествен склероз. Така, върху мен да ви така бъде. Какъв е той Чакъров? Тети, ама знам, че Чакъров. Има ли нещо общо с Чакъра, дето го гърбля? Не. И когато започна да се моли за семействата, не за партньори, братле, а за другари в живота, чух ясно изречение. Да се оставят в моите ръце, за да ги променя и подготвя. Точка. Амин. Разбраха ли, млади? Да се оставят Божите ръце, за да бъдат променени и готови за семейство. Значи приеми го този свещеник като проповедник. Да, да. Трябва да се проповядва на нашите люди. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата ни на това място. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Господ с нас. Господи.